Хората, които са абонирани за моят канал, знаят, че качвам много видеа на тема Чернобил, мутирали животни, мутирали хора и тем подобни. Но защо започват да мутират животните, приятели? Някой от вас може ли да отговори на този въпрос? Някой от вас знае ли защо изобщо мутират животните и какво всъщност се случва след това? Стават ли по-опасни или не? Знаете ли, приятели, винаги оценявам труда на хората. Независимо с какво се занимава човек, винаги го подкрепям в това, което прави. Предполагам, че знаете. От години качвам клипове в YouTube. Все още има хора, които не са написали един коментар под мой видеоклип или пък не са натиснали един лайк на мой видеоклип. Така че ви моля, ако видеоклипът ви е харесал поне минимално, бих се радвал поне за един коментар или за един лайк на този видеоклип. Понеже това помага както на мен, така и на моят канал, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече. А ако видеоклипът много ви е допаднал, много ви е харесал и искате още подобно съдържание в YouTube, то бих се радвал да се абонирате за моят канал с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен. Също преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че това е моята Viber група. Тук са всички мои редовни зрители. Качвам много интересна информация, която едва ли я знаете. И също така научавате първи за моите YouTube видеа. Сигурен съм, че групата много ще ви хареса. Нека да спрем до тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Природата е изградила такава система, че генетично всички живи същества на нашата планета се раждат подобни на своите родители, но понякога в зависимост от външни или вътрешни фактори в гените възникват смущения, поради които в клетките на новородения организъм възникват мутации и те стават различни от това, което сме свикнали да виждаме. Бих искал да представя на вашето внимание случаите, когато майката природа се е провалила и са се родили чудовищни мутанти. Тази необичайна риба мутант е била ловена от човек в Азовско море. Особеността на тази риба е, че изобщо няма опашка. Вижте мястото, където трябва да има опашка. Много хора в интернет са се чудили какво се е случило с тази риба. Някои смятат, че опашката я няма от раждането. Може би така се е родила или това е мутирал дефект. Други казват, че някаква хищна риба е отхапала опашката й, когато е била още малка и вероятно вече след време мястото на охапването е зараснало и тази риба по чудо е успяла да оцелее. Чуде се как може да плува във водата без опашка и как може да си ловува храна. Една жена е хранила гълъбите с хляб, при което малките връбчета също са долетели до нея, за да си вземат своето парче. Но нейното внимание е било привлечено от много странно връбче. Вижте главата му. Нещо не е наред с нея. Ако доближите видеоклипа, може да видите изцяло плешива глава и клюнът на тази птица е необичайно голям и заострен. Вероятно тя е с вродена анатомична патология на главата, т.е. е настъпила генетична мутация, в резултат на което главата на връбчето е придобила нетипична форма на черепа, различна от себеподобните си. Има друга версия, че това е друг вид птица. Главата му отчасти прилича на лешояд. Котка на име Мидас е станала известна в интернет поради своята патология. Тя е станала много популярна в интернет с това, че разполага с 4 уши. Мидас има 2 допълнителни уши, растящи от обичайните й. Деформацията е свързана с рецесивна генна мутация в родителите. Въпреки патологията, котката е абсолютно здрава и чува перфектно, което е потвърдено от ветеринарния лекар. След преглед на животното, освен 4 уши, тя има много красиво бяло петно под формата на сърце на корема й. Това я прави 2 пъти уникална. Уникалната котка Мидас е родена в Турция. Майка й е бездомна котка, която си има още 5 котенца. Тя е много игрива, цял ден спи, а вечерта започва да си играе, споделя хазяйката. Човек в близкото езерце е успял да хване много раци, но един от тях се отличавал със своята особеност. Вижте и самите крачета. Има 5 пръста, подобие на човек. След като са публикували видеоклипа в социалните мрежи, много потребители са се очудили какво се е случило с това земноводно. Някои смятат, че това е следствие от замърсените водоеми. Все пак хората хвърлят всякакъв вид буклук във водата и подводните обитатели страдат от това. Други уверяват, че този рак е имал нараняване, когато е бил все още малък. Гражданин на САЩ е видял много странен заек в двора си. Той изглежда е имал рога и брада. Всъщност този заек е бил много тежко заразен с опасен вирус. Този вирус заразява главно гризачи,
който в крайна сметка убива тъканите под формата на кератин и образуват рога, подобно на израстъци при силно заразените животни. Тези рога много пречат на неговото хранение и много други процеси на животните. Изследователите твърдят, че митът за заешкото чудовище е широко популярен и разпространен на Запад. Може би това е един от факторите някой да твърди, че е видял заек с рога. Един рибар е намерил червия мутант под камък, когато един ден е отивал на риболов. Мъжът е бил много изненадан и е решил да сподели тези кадри в интернет. Този червей е имал два крайника, т.е. е изглеждало, че има две опашки. Какво е причинило тази аномалия, не е известно. Някои предполагат, че в почвата е имало химикали, където е живял този червей. Вероятно това е причинило такава необичайна мутация. Искам да споделя с вас, че ако този видеоклип събере 6000 лайка, ще направя видеоклип на тема мутирали животни в Чернобил. Кадрите от Чернобил съм сигурен, че много ще ви допаднат. А сега нека да продължим. Това страшно създание е родено в Индия. По някаква причина различни мутанти винаги се раждат в тази страна. Този път козата е родила коза мутант с 8 крайника. По-точно това не е коза, а кози, тъй като това са две животни в едно тяло. Такива мутирали индивиди се наричат сиямски близнаци. Това са еднояични близнаци, които не са се разделили напълно ембрионално в периода на развитие и имат общи части на тялото. Веднага след раждането те са починали. Много поклонници са се събрали около тялото и дори са се обадили на местна телевизия, за да заснемат това чудо. Индуската религия говори, че това е много добър знак за това, че годината ще бъде без вирусни заболявания, природни катаклизми и всички ще живеят добре и щастливо. Малък гризач мутант е бил открит в килера в близост до дома на тинейджър на име Джеф в щата Калифорния. Той веднага го е донесъл от дома, сложил го е на масата и е започнал да го снима. На външен вид изглежда като мишка, но е много странна за този вид. Предните лапи са много малки, а задните са много големи. Опашката също е много по-дълга от тази на обикновените мишки. Вероятно това е мишка кенгуру, е написал един от потребителите в интернет. Любителите на научната фантастика вярват, че това е хибрид на гризач и кенгуру, създаден в лабораторни условия. Джеф е пуснал това същество в дивата природа, защото е смятал, че затворено няма как да оцелее дълго време. Жител на китайската провинция Чезън е публикувал видео с много необичайно животно, което живее във фермата му. Това е овен с 4 чифта рога. Един чифт рога растат от главата на животното, както по принцип си растат, но вторият тип рога растат по много странен начин. Овенът буквално прилича на някакво фантастично чудовищно създание. Овчарят, който притежава овена, е споделил, че за първи път вижда нещо подобно през живота си, при условие, че се занимава с животновътство от над 20 години. Местни експерти признават, че това е резултат от генетична мутация, но допълнителните рога изобщо не му пречат и не му създават неудобства. Той се храни спокойно, пие вода и води най-обикновен живот за овен. А вижте тази крава, приятели. Какво според вас е трябвало да стане с тази крава, за да получи такива рога? Генетична мутация или нещо друго? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Това видео е заснето в щата Тексас от един фермер. Той е инсталирал камера за нощно видеонаблюдение близо до хамбара си, за да разбере какъв вид хищник яде неговите пилета. Човекът изобщо не е очаквал какво може да лови камерата му. В един момент, в момента в който на кадрите се вижда някакво същество, се разбира, че създанието е елен. Той минава много близо до камерата и след това изчезва. Странността е в това, че има нещо много странно в предната част на главата си. Погледнете внимателно. Прилича на нещо подобно на израстък или елена може да е много болен от нещо и да има такава странна анатомична мутация още от раждането. Този въпрос остава отворен. Твърди се, че това видео е заснето в Сеул от мъж на име Дак. Той работи като комунален работник в града. Веднъж в многоетажна сграда една канализационна тръба се е запушила. Дак е решил да постави специална камера в тръбата, за да види причината за неисправността. Когато е вкарал тръбата заедно с камерата, приблизително на 2 метра, той веднага е видял някаква топка от червени живи същества. Тази топка е имала вендузи, с които са се залепили отстрани на тръбата. Периодично се е движил. След това Дак е решил да сподели това видео в интернет, за да разбере към кой вид принадлежи това създание. Версиите са били много различни. Както винаги е имало хора, които твърдят, че това същество е от извънземен происход. Скептиците са опровергали този факт, твърдейки, че това е просто червей и по някаква неизвестна причина се е събрал на куп. Какво мислите вие? Какво същество е според вас? Споделете вашето мнение долу в коментарите.
10-месечно прасенце, родено в Китай, в една от фермите е изумило целият свят със способността си да ходи на двете си предни копита. Когато прасенцето се е родило, фермерът и съпругата му са забелязали нещо специално в него. В сравнение с останалите 9 братя и сестри, той е нямал задни крака. Фермерът Уанг е решил да задържи бебето, въпреки факта, че жена му е била категорично против и е настоявала да изхвърлят прасето на сметището. Местният цирк е предложил да купят прасето от фермера, но Уанг не е дал своето съгласие. Вместо това е прекарал много време в обучението му да ходи на предните си крака. Всеки ден Уанг е учил прасенцето за кратко време и сега месеци по-късно това прасенце вече може да ходи без проблем. Прасето е доказало на всички, че без значение каква форма приема живота ти, е необходимо да продължиш да живееш. Никога няма да го продам, независимо от това колко пари ми предложат, е заявил Уанг. Ужасяващо същество е било забелязано от момиче на име Катрин в стаята си. Веднага щом го е видела, тя е повикала баща си за помощ. Когато той веднага се отзовал, е бил шокиран от видяното. Извадил своя смартфон и веднага е започнал да снима. Изглежда, че това е някакъв вид насекомо, вероятно паяк, но защо тогава на тялото си има толкова много косми? Хората видели видеоклипа в социалните мрежи са споделили, че това е паяк мутант. Вероятно проблемът е отново с генетиката. Затова е бил и толкова космат. Във Виетнам е открита необичайна крава, която въпреки аномалиите в развитието е доживяла до прилична възраст. Животното е имало 6 крака. Очевидци са споделили какво са видели. Двата допълнителни крака се намират в раменната става и не докосват земята. Те не причиняват дискомфорт на кравата. Както е казал собственикът на животното, тя има допълнителни крайници от раждането и въпреки деформацията, кравата вече е на 2 години и половина и се чувства страхотно. А семейната ферма, където живее кравата, се е превърнала в истинско тур място. Много хора имат интерес да видят необичайното животно. Най-вероятно допълнителните крака принадлежат на сиямският му близнак, който е починал в утробата. Такава аномалия възниква поради генетични аномалии и са изключително редки. Имам един въпрос към всички вас. Допада ли ви моето съдържание в YouTube? Харесва ли ви? Не ви ли харесва? Както споделих в началото на видеоклипа, бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Също така да натиснете лайк бутона. За мен това ми дава обратна връзка от ваша страна и разбирам дали видеоклипът ви е харесал или не. А за тези хора, които коментират видеоклипа, ще се радвам да ви отговоря и да видя какво е вашето мнение. Искам да ви споделя, че скоро ще кача много интересни видеа в YouTube. И именно за да не ги спускате, приятели, бих се радвал да се абонирате за моят YouTube канал с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате известия, когато ги кача. А знаете ли, че има семейство, което е решило да остане да живее в Чернобил? Всъщност, знаете ли какво се е случило с тях? Ако не, то в този видеоклип ще разберете всичко до най-малките подробности. А знаете ли какво необичайно е започнало в Чернобил? Ако не, то в този видеоклип, приятели, ще разберете всичко до най-малките детайли. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен. Чао, приятели! И до скоро!